Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с часът на избора и с мен, Боряна Райчева. 12 гласа крещяха гневно и всички си приличаха. Сега стана ясно какво се е случило с лицата на прасетата. Животните отвън се взираха от прасе към човек, от човек към прасе и отново от прасе към човек. Но вече беше невъзможно да се каже кой какъв е. Така завършва баснята "Фермата на животните" от Джордж Оруел, написана през явно не толкова далечната 45-та. За бунта на група селскостопански животни, осмелили се да излязат срещу своя фермер-господар, надявайки се да създадат общество, в което животните могат да бъдат равни, свободни и щастливи. В крайна сметка бунтът е предаден, а под диктатурата на едно прасе на име Наполеон, фермата се озовава в състояние толкова лошо, колкото и преди. В България ферми имаме отскоро, но пък Кочина знаем какво е. Още малко от Оруел. Всички животни са равни, но някои са по-равни от другите. Който контролира миналото, контролира бъдещето. Който контролира настоящето, контролира миналото. Нуждаете се от образ на бъдещето? Представете си ботуш, стъпкващ човешко лице. Това е вечно. Не ми се ще да говорим за сигурността си, като за антиутопия. Иска ми се "Нашата полиция ни пази" да не е само песен на Веско Маринов. Иска ми се доверието в държавата България да се завърне. Кой, защо и до кога ще подкопава доверието в българската полиция? Кой, защо и до кога ще унищожава и ще потъпва чувството ни за сигурност, ред и спокойствие? Разговор с генерал Румен Миланов, бивш директор на НСБОП, бивш шеф на Националната служба за охрана и бивш секретар на Съвета по сигурността, и Филип Гунев, бивш заместник-министър на вътрешните работи. Добър вечер! Добър вечер! Чухте краткия ми анонс. Може би това е чувството, което така се създава през последните седмици, да не кажа и повече. Какво е вашето усещане като представители на МВР дълго време? Значи темата не е само МВР. Тук, ако говорим, проблемът е много по-мащабен и е цялата система за сигурност. Аз точно така и го поставих. Цялата система за сигурност. Нека да говорим, не да паза МВР или обратното, ни най-малко, тъй като доста служби съм бил по тях и образно казано те са мои служби, ако мога така да кажа. Естествено, емоционалните им отношения разбираемо. Но този проблем на какво се дължи? Сигурно може да се правят доста задълбочени анализи. Аз в случая това няма да го направя. Мисля, че основната причина е развитието на човешкия ресурс, на кадрите, когато те се развиват в кариерата неправилно, което стана стил у нас. Тези резултати ще изобилстват. Няма как. Но когато се развиват правилно в кариерата, се спазват принципите на кариерното развитие, нещата стават вече по-управляеми. Това е фундамента на всичко. Господин Гунев? Само още нещо. Извинявам се. Ние тук напоследък, което стана стил, да вкарваме медийното правосъдие. Нещото медиите са лоши. Не ме разбирайте така. Всичко през медиите. Защото хората чувстват някаква сигурност в това и когато стане медийно достояние, тогава се насочва вниманието. И това е 50 на 50. Да, вниманието е едно, друго чувството за сигурност, но всичките тези неща не си върват по институционалния ред, а се фърлят в медийното пространство и винаги тогава се фърлят недостатъчно правилно казани и от тук нещата, бъркотията става голяма. Повтарям, не са виновни медиите, а тези, които ги използват за тази цел. Още нещо. Една метафора, сигурно беше преди 50 години, впоследствие я подразбрах малко, че политик, тогава милиционер, и муха се убиват с вестник. Защо муха? Правихме вестници, нямаше сегашни устройства и гонихме мухите. Нали? Доста сигурно така глуповато изглежда, но такъв беше живот. Но тази метафора ме кара да настръхвам. Нема политика еквивалент на мухата ли? Ето го големия проблем и пак идваме до развитието на човешкия ресурс и неговото умение. Господин Гунев? За мен това, което наблюдаваме през последните години и седмици,
сега последната седмица, нали, е това политическо използване от политическата класа и на службите и на съдебната система за разрешаване на политическите спорове. От едната страна гледахме как едните използваха ДАНС и прокуратурата, от другата страна, нали, се вижда как се използва и главния секретар, и МВР, и в цялото нещо. Денков говори против, нали, обвинява ДАНС в какви ли не неща, критикуват МВР, нали, едните подкопават и показват какви ли не ужаси за главния секретар и така нататък, с снимки по хиляди медии. Всичко това подкопава доверието на гражданите и в правосъдната система, и в системата за сигурност. Те двете са взаимосвързани и нежеланието и липсата на визия от политическата класа как да ги реформира. Тя в ПП някакси е така половинчата желанието за реформа на съдебната система, а пък няма никаква концепция как да се реформира сектора сигурност, а то едното без другото се вижда, че както в тази ситуация, че двете са взаимосвързани. Няма как да ти без да реформираш, да деполитизираш реално ДАНС или МВР, но ти да имаш една съдебна система, която работи. Тъй, че за мен това е част от това, на което сме свидетели и за съжаление перспективите не са много по-позитивни, тъй като според мен политическата класа продължава да има интерес да може да управлява и да използва тези системи за своите собствени нужди. Спорната фигура на министъра на вътрешните работи Калин Стоянов, той остава на поста си. Ще го махнем, Калин Стоянов. Ще го махнем. Какво ще направим? Нищо няма да направим. Това е въпросът, да. Нищо няма да направим. Не, че трябва да остава, нето да го махнем. По-иначе, сега когато слушах си Гунев за деполитизирането на службите, в частност тогава беше МВР, за мен най-решителна крачка в тази посока направи Христо Данов. Забравили сте ги тези неща. Към 90-та, 91-та, 2-та, 3-та година, тогава философията на управлението на МВР с целият този конгломерат от доста служби беше, че има национални служби, които се управляват с закони, собствени закони, а закона на МВР беше устройствен, т.е. опит да се раздели политическото влияние от професионалното. И политическото влияние тогава в МВР се свеждаше до един министър, който политиката на правителството, която е напълно разбираема, и оттам се появиха секретарите и главен секретари, да не влизам всичките тези неща. Сега всичко го направихме политическо управление. След като е политическо управление, почва да бледнее професионалното. Това е. А дали ще е днеска Калин Стоянов, кой ще да е? Тази система трябва, ако се промени и говорим за реформи, веднага възниква въпроса, къде е този проект на реформа? Например, в правосъдната система, страшно ме впечатли книгата на професор Пенчо Пенев, която беше правосъдната система, модел за развитие на България, нещо подобно, не го цитирам, в който беше пипнал всичко с негови огромен опит. Колко хора прочетоха и колко хора казаха, господин Пенев, ето ви, направете проект за реформа в съдебната система. Нищо не стана. И си измисляме какви ли не хипотези, какво влезе направихме с Конституцията. Не съм специалист по конституционно право. Каква реформа въведохме, се чудихме как и кой да направи министър-председател. Пълен майтап сме на управление. Вижте как грозно се изказвам. Пълен майтап. След това премиера да каже, независимо, имам съмнения, службите там поддържат наркотици, трафик. Що за приказка е това нещо? Кой? Тези служби са подчинени на премиера. Какво трябва да направи, ако има съмнение? Откъде има това съмнение? Значи, да видим откъде е това съмнение. Аз се съмнявам, знаете ли колко неща? Няма такова нещо. Нямате съмнение. Значи, може да се съмнявам вкъщи, дали съм излъгали, ако съм си купил 2 кг картофи. Но тук, като си премиер, няма съмнение. Имаш задача да управляваш тази държава. Службите има за ред, има закони, под които и инструмент, с който да се управлява. Няма такова нещо, съмнение. Така че, какъв ще е прочета и на гражданите, и на нашите партньори?
Щом премиера казва, че службите за сигурност правят това. Господин Гунев? Всъщност ставахме свидетели, нали, това, което видяхме, и че тук през последните 9 месеца, нали, тези опити да се прикрие реалното разделение на властта и позициите между ГЕРБ и Продължаваме промяната, в крайна сметка той излезе наяве. И излезе наяве по един начин, който в крайна сметка не беше от полза за нито една от двете страни. Нали, прикриваше се, че Продължаваме промяната и премиера в частност нямаше контрол нито върху Министерството на вътрешните работи, или беше някакъв половинчат контрола. От един момент нататък нямаше контрол върху ДАНС. Другите разузнавателни служби също така имаха желание да ги сменят, но нямаше контрол върху тях. Тоест има един премиер, който не управлява и той това постепенно, нали, окей, това е реалността най-вероятно, но той не се е договорил с ГЕРБ добре, аз съм премиер, но все пак ще мога да управлявам тези служби. ГЕРБ ще ги управлява от някаква политическа централа. Той ще е премиер там, ще седи отгоре. И това безсилие да бъде в такава позиция премиер, нали, той избоя накрая и се показа. И той вместо да... Но тези такива нелепи опити това да бъде прикривано, в крайна сметка доведоха и до такива критики, които подкопаваха доверието към самите институции, което вече беше частта, която той според мен престъпи едни граници на държавността, които не трябваше. Нали, да почне да говори. Независимо, значи всички социологически проучвания показват, че доверието в институциите много често се идентифицира с тяхното ръководство и в МВР през годините доверието е най-голямо, когато хората имат доверие в министъра. Нали, когато е имало популярни министри на МВР, те не са много, но когато е имало и по-голямо доверие в полицията, то се прехвърля. В момента, в който почнеш през цялото време да атакуваш министъра и той става непопулярен, това почва да подкопава доверието и в самата институция, което води след себе си куп съвсем реални последствия има. Това води до това хората докладват по-малко престъпления се разкриват. Това не е просто така някакви неща си говорим. Нали, има си съвсем реален ефект върху престъпността и върху живота на хората. Ето сега една съвсем реална ситуация покрай скандала с агенция Митници. Искахте да кажете нещо преди това? Вижте докъде докарахме. Значи ние, приемам, което каза Гунев, тази оценка, значи ние гледаме персонажа, а не гледаме закона. Закона управлява службите. През закона, да, много е важна персонажа. Министър там, целият апарат. Това е един правен нихилизъм. Ние отъждествяваме закона с личността. Много трябва време да се отървем от тази грешна позиция. И ако заговорим конкретно за скандала с агенция Митници и с цялата тази кал, която излезе и която още повече дискредитира МВР като институция, скандала между МВР министъра Калин Стоянов и главния секретар Живко Коцев, който сега, доколкото разбраха, излязъл в болница настанен. Но така или иначе, взаимните обвинения, първо, че Калин Стоянов е оказвал натиск на Коцев. Първо подадената оставка, след това отмененото решение и след последвалите взаимни обвинения. Кой трябва да си подаде оставката от двамата? Кой не трябва? Господин Гунев? Те трябва да погледнем по-общо нещата. Сега аз от Калин Стоянов нямам очакване той да бъде деполитизиран. Той е политик, той е министър. Той дали официално или неофициално, той си защитава, има политическа... Длъжността е така. Да, той е политик, той е подкрепен от някоя политическа партия. Той не може да е деполитизиран. И в това има спор, както виждаме. Няма как министъра на вътрешните работи да е деполитизиран. Той е политик и има политически кабинет.
Това, което трябва да е деполитизирано, е полицията и главния секретар. Те са професионалните длъжности. Министърът трябва в някаква степен да се опита, нали, да не оказва политическо влияние върху тези професионални служители. Нали, тъй, че от тази... Сега аз не коментирам всякакви други аспекти, нали, скандали, които вървят около него, но това беше, нали, основната критика, която сега идва от ППДБ, че той, понеже бил препознат от ГЕРБ и така той нали, бил подкрепен от тях, той нямало да бъде, нали, обективен. Няма, цялото правителство е практически така бе отбора на ГЕРБ, тъй че то си е независимо кое. И в много други държави не е проблем това. Изборите се провеждат от правителства, които са си легитимно избрани. Няма служебни правителства, уж да се правят. Аз честно ви казвам, съм бил в някои служебни правителства. Ако на повърхността някой си е мислил, че те са независими и така политически необвързани, не, винаги има някаква степен на политическа обвързаност. Дали ще е с президента и с някакви хора около него, дали ще е с партията, която е избрала президента, нали, винаги трябва такава има и няма откъде да ги извадиш от нали, небитието, от някакво такова пространство, да изникнат някакви независими фигури. Тъй, че това е по отношение на него. Той, ако трябва да си подава оставката... Нали, за Калин Стоянов. За Калин Стоянов, те го атакуват за куп други неща, нали, там с нотариуси и така нататък. Относно Живко Коцев, за мен той дължи, нали, трябва много по-ясно да обясни тези неща, които излязоха последните няколко дни, защото той до сега не съм чул от него адекватно обяснение. Нали, той не е и обяснявал публично, той излезе да каже, че си оттегля оставката, но не е обяснил и премиера се опитва да го защити, бившият премиер вече се опитва да го защити по някакви начини, които също са необясними. Ако наистина е имало такъв часовник, ако наистина той е струвал 50 хиляди, ако наистина е бил подарен от който и да е на действащ служител на МВР, ако се подари такъв подарък в такъв обем, това е в нарушение на етичния кодекс на МВР. Това не мога да получаваш такива подаръци за личен повод, за неличен повод. Нали, не са обясними и тия всичките срещи, които изведнъж се появяват. Аз ви предлагам, колеги, ако може да покажем снимките, които все пак вчера бяха изнесени в медийното пространство от сайта Афера. Да, видяхме ги тези, но... Видяхме. Да, пачки... да, не виждаме, не знаем какво е това, нали? В смисъл, кучето е така общия елемент във всичките тези. Той е наблюдателя на всичките тези процеси, но които... Това не е... Аз тук още не мога да видя точно връзката с Жив Коцев. Вижда се връзката, нали, с лицето, с което... Да, в следващите снимки, ето тук се вижда бившия вътрешен министър Бойко Рашков, че е на тази среща с въпросните хора. Той, господин Рашков, от 2 дена обяснява как ги познава, как те са едни бивши борци срещу корупцията и така нататък. Но там трябва ние много ясно да чуем този целият кръг от хора, свързани с МВР. Дали е господин Рашков, господин Коцев, Кирил Петков също се появиха снимки. Как те познават тези хора, защо са се виждали, защо и канят по рождените си дни. Ако наистина са имали подозрение или знание, че те участват в някаква престъпна дейност. Ама той го казва Живко Коцев явно в показанията, които излязоха. Показанията, между другото, това за мен беше фалшива новина. Аз прочетох пак показанията на страница 2 на показанията. В дъното пише: аз познавам Живко Коцев и Бойко Рашков. Тоест лицето, което дава тия показания, от показанията за мен е видно, че не е Живко Коцев, защото вижте, на 2 страница пише: аз познавам много добре Живко Коцев и това той е висш полицай, но казва, че няма правомощия да прави каквито и да е промени и така нататък. Но това изречение за мен показва, че това не е от него. Не знам, излязох вчера и някои телевизии и така придворните на прокуратурата медия с това твърдение, но нищо не знаем дали това въобще това изтеква следствена тайна, ако е истински протокол. Нали? Да, така един път е следствена тайна, някой го е разпространил умишлено, но малко по друг начин. Едва ли ние сега тук в студиото да сложим, да дадем и да искаме оставки на Хикс или Y, Z. Не е важно. Това е малко нереалистично. Но искам само да споделя нещо, не да се правя много важен,
че аз винаги съм си преценявал хората, с които излизам, кои са ми приятелите. За това говорим всички. Приятелите ми сигурно не може да се преброят и на една ръка. Познати на стола бол, но са това две различни неща. Може да съм с много познат, но това не означава, че мога да ги закривам утре, ако съм някакво длъжностно лице. Познанството си е познанство, сиренето си е с пари. Това е. И този принцип, като се прилага, няма никакъв проблем. Много познавам хора. И господин Рашко познавам, и Калин Стоянов познавам, и Живко Коцев ги познавам от години. Така че всеки трябва на тези длъжности да прави сметка с кой кани рождения си ден, с кой пие, с кой яде, с кой се прегръща, защото винаги има подобни коварства. Винаги. Прекъсваме за кратка реклама, продължаваме след малко. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с Часът на избора и с мен, Боряна Райчева, с днешните ни гости, генерал Румен Миланов и Филип Гунев. Разговаряме за кризата в МВР, за бъдещето управление в МВР, което ще е с настоящия министър Калин Стоянов, с скандала около главния секретар на МВР Живко Коцев, конфликта между двамата. Между другото, Живко Коцев, като се появи с академик Денков, каза, че няма проблем да работи с Калин Стоянов и... Там ги събира работата, не ги събира личните отношения, събира ги работата. Всеки длъжен си изпълнява задълженията. Аз като съм бил в много служби, почвайки, никога не съм мислил да се уволнява Хикс или Y. Всеки си има задължения, си ги спазваш. Щом си ги спазваш, ама не си ми казвал добър ден. Няма никакъв проблем. Важно да си изпълнява задължения. Така е. Практиката обаче, аз съм бил в такива кабинети, където съм гледал точно такива ситуации, където министър и главен секретар си нямат никакво доверие. И резултата е едни много особени такива отношения и работа на полицията, особено по време на избори. Единия гледа как да заобиколи другия. За кого говорите? Моля? За кои времена говорите? Аз съм бил с няколко министър, вече не си спомням при кой от всичките. Нали, бях в първото служебно правителство с Петя Първанова и след това с Бакалов и след това с още двама министри съм бил, но на няколко пъти са се получавали такива застъпвания, защото главният секретар рано или късно, ако няма политическа подкрепа в България, закона е устроен така, че те го сменят. Тъй, че това са били съвсем кратки периоди, нали? Някой главен секретар да издържи на политически натиск няколко месеца, ако го няма, нали? Но през тези няколко месеца е много такава противоречива ситуацията, защото служителите получават и висшите полицаи го знаят това, нали, областни директори много добре знаят, че двамата са на нож. И тук ситуацията е такава, това, което чуваме, нали, от службите, че действително не са в добри отношения и в крайна сметка това води до неефективност и на работата. Премиерът Денков сезира прокуратурата вчера, подаде сигнал, като твърди, че Борислав Сарафов е заплашвал пред шефа на КПКОНПИ Живко Коцев и по този начин също е оказал влияние. Фигурата на Борислав Сарафов, какво трябва да последва от тук нататък с Сарафов пък? Най-вероятно нищо. Ама защо нищо? Кой подава този сигнал? Господин Денков. Да. Като какъв? Той заплашван ли е лично? Или некой му каза? Хора, хайде да вкарам един ред в правото. Някой нещо казал и подава сигнал. Ами ако аз съм заплашван, аз съм подавам сигнала. Той е личен акт. Аз това не мога да го асимилирам. Не става въпрос нито за главния прокурор, дали е господин Сарафов, дали е господин Гешев, кой ще да е. Не мога да го асимилирам. Що за правен подход е това? Това е моето мнение. Нали? Нека зрителите може да го приемат, може да го твърлят. Не мога да го асимилирам.
някой за него, аз с него говоря, аз подавам сигнал, защото той ми казва, че някой го заплашва. Така излиза? Или с вас? Така ли излиза? На практика, да. Да, тогава какво значи това? Въпросът е твърдението за господин Самардžić. Твърдението е въпрос на доказване. Не става въпрос за господин Коцев. Въпрос на доказване. Трябва да работим с доказателства, а не с слухове и с догадки. Господин Гунев? Аз съм също на мнение, че от сигнала нищо няма да произлезе, чисто от доказателствена гледна точка или наказателно. Тоест подхвърлят се едни твърдения във въздуха, медиите ги подхващат, общото впечатление се създава чрез говоренето. Въпросите, ако Живко Коцев е информирал действително премиера, че е бил подложен под какъвто и да е натиск от тези хора, те нямат работа да го подлагат на натиск или да му искат оставката, особено пък ако имат данни за това, че той е бил свързан с някакво престъпление. Нали? Тяхната работа е те да го разследват, а не да му искат оставката на тази група от хора, които си признаха, че са се виждали с него, но нали, по негова молба. Да го напише? Но оттам нататък това само по себе си не мога да се сета кой състав на престъпление. Нали, това е, да речем, неетичен, ако се е случило, нали, е такъв неетичен акт, да го кажем, от тази гледна точка. Нали, но затова не мисля, че би било обект на някакво наказателно преследване и да последва нещо реално за някои от участниците там. Тоест, какво може да се случи, за да се така опровергаят или да се докажат тези твърдения за връзката на Борислав Сарафов, чиято фигура също е много коментирана. Отначало, нали, продължаваме промяната в началото сега на управлението, като че ли свикнаха с неговото присъствие. Сега отново критиката към него е изключително остра. И оттам какво следва? Поредното компрометиране и на прокуратурата, и на МВР, и на всяка една служба за сигурност в държавата. Прокуратурата се компрометира достатъчно последните няколко месеца с всичките скандали с нотариуси, ЕВРА. Компрометира се според мен и с начина, по който се води и се пускат към медии информация, която е събрана в рамките на сегашните разследвания. Нали, очевидно продължава да се играе тази политическа игра, която сме свидетели последните няколко години. Миналата седмица Антикорупционния фонд публикуваха показанията на бившия директор на вътрешна сигурност Стефчо Банков, където той в последните дни на Гешев така се обръща срещу него и дава едни показания, където обяснява надълго и на широко как му е било разпореждано да се използват медиите, за да се пуска контролирана информация към медиите. Тези описания в рамките на няколко страници са като някакъв наръчник, на който гледаме как се изпълнява в момента. Същите медии, по същия начин излизат информация. Технология. Да, същата технология. Нали, това продължават да го правят и според мен крайната за това, нали, от тези дела може да излезе, че има извършени престъпления. И това, нали, след години може и да се разбере дали действително е така. Няма сега как да го знаем или не. Но това е едно. А пускането на някаква контролирана информация, тя преследва съвсем друга цел. Нали, и те даже не са, поне до момента, до който не излезе и този протокол, тези снимки, нали, не е ясно дали са. Те не са специални разузнавателни средства, изглеждат като снимки от телефони на арестуваните, тъй че нямат и доказателствена тежест. Доколкото се сещам, точно така са и представени, като телефонни снимки. Да, но те няма как да излязат по друг начин, освен чрез някой от кой е взел телефоните и ги е показал? Да. Айде сега. Нали? Айде сега, дайте да не... Пак да отиваме в медийното правосъдие. Не, че пак за трети път го казвам, не са виновни медиите. Добре, в този скандал излязоха първо името на Петя Банкова, задържаната шефка на Митници, и Марин и Стефан Димитрови, както и митичния образ Паскал. И там се твърди за контрабанда. За каква контрабанда става въпрос? Добре. Всъщност. Контрабанда. Кой е факта на контрабандата? Именно. Дай да видим кой е факта. Иначе може и аз да съм най-големия контрабандист. Колко му е да се каже. Нали? Кой е факта на контрабандата?
Кой е продукта на контрабандата? Автомобил, тир, без тир, нали, повече вкарва метафора, естествено. Цигари, други стокова контрабанда или какво е? Как е станало събитието? И от това събитие, т.е. да има деяние, което е престъпно деяние, оттам вече да разсъждаваме по всичките тези въпроси. Значи за да има участие директорката на митницата в някакъв такъв мащабен контрабанден канал, тя трябва да има отдолу, знаете ли колко хора има? Абсолютно. Абсолютно. Първо имаш на митниците, след това има в ГДБОП специален център, който директно наблюдава всичките КПП-та с Турция. Има, нали, цял отдел т.е. съвместен център за противодействие на контрабандата. Точно така. Нали, ти трябва да... Тя еднолично... Ами тя адвокатката и каза, че тя нямала представа къде се намира. Това вече, да, може... да, което повдига други въпроси, защо хора, които нямат представа, са назначавани. Това, пак темата до развитието в кариерата. Всичко, нали? Как ти назначаваш за заместник директор, някой дет няма представа къде е митницата, нали? Това повдига други въпроси, но така на участие в някаква организирана престъпна група изведнъж и разпореждане, нали, за да се пропусне. Защото това, което се прави, нали, като внушение, че, нали, показва се снимка на един камион, който е някъде в Румъния и ни се казва, нали, тя тук е организирала тая контрабанда с тези хора и някакси е пропуснала този тир, нали, е организирала въобще канал и затова има една организирана престъпна група. Въпросите при едно такова внушение, нали, са много. Има много други хора, които трябва да са включени за една такава операция, да може да протича. Да извършат непосредственото действие. Да. Аз това се замислих. Действително, ние поне вече не знам колко стана, 1 седмица или 10 дни говорим за тези контрабандисти, но нищо конкретно не говорим за тяхната престъпна дейност и какво точно се е случило, за да бъдат задържани в момента. И другия въпрос е въпросният Паскал. Вие и към двама ви е въпроса какво знаете за Паскал в вашата дейност в МВР? Той явно не е от вчера. Въпреки че ние нямаме никаква информация за него. И аз това, което знам е, че в момента нивото на нелегална търговия на цигари е на рекордно ниски нива. Да, и това е така. Точно така. И сме минали през периоди, когато действително държавата имала 20 до 30% от пазара на цигари е бил нелегален и хора като Паскал най-вероятно са били много сериозно ангажирани с... И през 90-те особено за него се знае, че е бил един от така сериозните играчи. В момента дори да има някакво влияние, нали, но пак се повдигат въпросите. Защо няма издадена европейска заповед за арест? Къде е този човек? Защо няма дори червена бюлетина в Интерпол? Ако така? Къде живее? Как живее? Журналисти го откриват и го интервюират. В същото време, нали, властите не могат да го намерят или поне не изглежда като да го търсят активно. Това са въпросите, които изникват. Генерал Миланов. Само дигам рамене, какво да кажа? Какво да кажа? Паскал. Кой е това Паскал? Да го знам кой е Паскал. А Марин и Стефан Димитрови? Кои са? Някакви граждани, кои са. Вие във вашата работа, пак казвам, като професионалния ви път аз отдавна съм се... вие не сте се отделили от информацията, която... Не съм се много отделил, по ирония на съдбата, благодарение на медиите, естествено, но значи, винаги е имало контрабанда. Няма как. Ако без контрабандата е част от цели, има ли забранителен режим, ще има контрабандата. Принципният въпрос е тя да се свежда до минимум, защото има 3 важни елемента. В контрабандата ощетява се фиска, контрабандата на стоки през митницата. Второ, се нарушава конкуренцията. Трето, се извършва престъпление. Но тук тия общи неща не мога сега да кажа къде са били си баща и син Димитрови. Един-двама ли са контрабандистите, пример, ако те са контрабандисти? Беше ли проблем там, които взимаха тези таксите за санитарните такси или беха на капитан Андреева? Значи такива сценки сигурно има всеки ден. Едва ли, поне аз да ги знам всичките, и мисля, че да се минимизират тия процеси, когато държавата си изпълнява правилно своите функции, тези неща ще са до минимум. Когато тя започва да ги раздава, и хора, а не е закона, хората започват да ги раздават, за да постигнат лични
или партийни, лични или партийни облаги, се получават тия неща. Може би да обобщим какво ни казват двете страни за тези хора. Една страна седи господин Рашков, който казва, историята на тези хора е, че той още по-възрастният бащата, 2013 в качеството си на директор на Изпълнителната агенция за рибарство и аквакултури, така отказва да вземе един голям подкуп. Тогава заместник министъра на МВР почва разследване срещу него, той е свидетел. Така че той го представя малко като борец срещу корупцията. Още повече, че той един ден като свободен гражданин, както казва господин Рашков, дойде в кабинета ми и подаде сигнал срещу Борисов. Това ни казва едната страна. Оттам нататък почва една дружба, където изведнъж той почва да кани по рождения си ден, главен секретар, шефки на митници, всички почват да се появяват. Бившия главен секретар също обясни, че синът на този човек имал едва ли не свободен достъп в МВР, но така иначе те стават някакви много активни участници в работата на политическото ръководство. Аз така и на висшите служители, но под формата на лобисти, за да прокарват някакви интереси най-вероятно. Това вече пък е другата история на опонентите им, които казват, на обвинението. Те казват, те са едни такива проводници на частни интереси, включително и на престъпни интереси. Т.е. те са някаква степен но и самите те, не само, че са такива посредници и познават този Паскал, но са и самите те участват в контрабандни схеми. И за тази част ние нямаме никакви доказателства. И оттам нататък от снимките, които виждаме за сега, една така трудно обяснима дружба, но пък нямаме и другата част, която да ни покаже ясни доказателства. Престъпната връзка. Да, тези хора са участвали в това. Има в реални схеми за контрабанда. Тази част ние нямаме. Добре, Живко Коцев става защитен свидетел. Това не е ли някакво индиректно признание, че е виновен за нещо? Това за мен е невъзможно да бъде главен секретар, да има данни за извършено престъпление, да стане защитен свидетел и да продължи да бъде главен секретар. Аз не мога да си го представя. Института на защитения свидетел в крайна сметка под някаква секретност. Нека така да го кажа най-общо. Не мога да оценя всичкото. Аз не съм чул официално някой да е казал, че той е такъв или той да е признал, тъй че според мен, ако става в качеството си на това, че имал някаква информация, че тези хора, които идват при него или с които той се среща, участват в престъпни деяния, мога да сте сигурни, че в рамките на тази седмица той ще бъде отстранен, защото това е очевидно основание да се иска неговото отстраняване, ако той си контактува, другарува, получава подаръци и какви ли не други неща от такива хора. Това предстои да видим. По-опасното, това вече е хипотеза, ако той е знаел, че имат или се е съмнявал с висока степен на достоверност за някаква престъпна дейност и не е реагирал, това вече е съвсем в въпросните показания съществува това нещо, ако те са реални. Казвам, че според мен не са от него. Тъй като аз виждам, че някои медии излязоха и твърдят, че това са негови, но вътре много ясно на втората страница пише: аз познавам много добре господин Коцев и господин Рашков. Тоест това са показания на друг висшестоящ служител. Може да има и най-различни протоколи. Може да има и най-различни протоколи. И въобще това, което виждаме, не го знаем дали е истина, защото това все пак са напечат два листа на разпечатани, които може да са всичко. Благодаря ви много за днешното участие. Тема с продължение, разбира се. Само една реплика. Ето, вижте, ние тук говорим и в крайна сметка сме сферата на гадаенето. В крайна сметка нямаме фактите. Коректно е пред тези ситуации. МВР, ДАНС, прокуратурата и да излезат. Имаме, което естествено се спазва следствената тайна. Това. И ясно и точно на масата. Иначе сега водим доста разговори без съответното реално информационно КПД. Благодаря.
От вас последни думи. Аз съм съгласен, че би трябвало така да стане, но сме били свидетели, където те го правят и с едни презентации и още повече се опитват да манипулират нещата. Но в идеален случай би трябвало наистина да се сложат на масата реалните обвинения, още повече, че очевидно те го правят сега неформално. Благодаря ви много за днешното участие, за ситуацията в МВР, разговор с Филип Гунев и генерал Румен Миланов. Вие сте с Часът на избора. Ще се видим след рекламите. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с Часът на избора и с мен Боряна Райчева. В гласът на младите обичам лошото време, но още повече обичам хубавото българско кино. А днес за радост случаят е такъв. Новият български филм "Защото обичам лошото време" вече е по кината. А днес в предаването ни гостуват Яна Лекарска, сценарист и режисьор на филма, както и прекрасната актриса Боряна Пунчева, която се завръща с впечатляваща роля като мистериозната госпожица Теменуга. Аз съм луд по теб, забравил си за това. Аз съм луд по теб, прегърнали нова съдба. Загледана в залеза нощ, спомни си онази любов. Аз съм луд по теб, спомни си защо. Аз съм луд по теб, за тебе мечтая на глас. Аз съм луд по теб, повярвай отново в нас. Че ти ме направи това, което до вчера аз бях. Аз съм луд по теб. И така, студиото на Часът на избора, както вече обявих, са Яна Лекарска и Боряна Пунчева, с които здравейте. Първо. Здравейте. Много се радвам, че сте тук с мен в студиото на Часът на избора, за да представим и при нас най-новият български филм "Защото обичам лошото време". Аз, както и в анонса си казах, лошото време предвещава едно много хубаво кино, което се случва вече. От 5 април е по кината. Какви са така първите впечатления и срещите с публиката? Чудни са. Чудни са първите отзиви. Хората излизат от киното с усмивка и с леко насълзени очи. Казват ни, че от филма строи топлина, че ги връща в миналото и им дава също така и надежда. А това са нещата, с които ние се надявахме да постигнем "Защото обичам лошото време". Вие всъщност сте сценарист и режисьор на филма. Това е вашия дебютен филм, който вече така беше и признат и получи първите си награди. Около това ли се върти сюжетната линия? Аз съм луд по теб, една любовна история. Сюжета се върти около случайната среща на двама души, които са израснали заедно, но не са се виждали в продължение на много години. И сега съдбата ги сблъсква на морския бряг, на вилите, на които те са израснали, но вече те са пораснали. Не са онези деца, които са били преди години. И двамата са на кръстопът в живота си. И тази среща между тях ще отключи стари спомени, ще ги накара да открият тайни и да се опитат да потърсят щастието си. Госпожа Пунчева, здравейте и на вас отново. Вашето присъствие там, в персонажа ви на мистериозната госпожица Теменуга, вие как усетихте вашия персонаж? Трудно ли ви беше да се припознаете? И изобщо тази история така близка ли ви се стори? Имайки предвид, че първо познавам Яна, а след това историята, така че не мога да отделя двете неща едно от друго. По някой път актрисите, актьорите отиват в един филм, където никого не познават. Докато тук бях убедена, че Яна е написала нещо, когато тя ми изпрати сценария за първи път, което ще е много лично и ще е вълнуващо. Разбира се, казвала съм го и друг път, че
Аз се опитах да я убеда, че може би тази роля е за някой друг, дали е сигурна, че е за мен. Тя каза, не, аз съм я имала предвид винаги за тебе, което беше голям комплимент и също някакъв знак на нашата връзка извън киното, като хора, които споделят някакви общи възгледи, мисли, идеи за живота и за киното. И първият път, когато видях филма, наистина бях страшно развълнувана. Яна направи една затворена прожекция за хората, чието мнение припознава като нейно и чието мнение може да бъде полезно. Беше събрала приятели и хората от екипа и беше огромно вълнение. Аз много отдавна не бях работила в киното като актриса. Така че това беше голямо предизвикателство. Благодарна съм, че Яна не ми даде ролята на някаква баба, на малки внучета, каквито роли получават всички бивши момичета от 90-те години, вече бивши момичета. Сега българското кино рядко има интересни роли за жени на такава възраст. За млади жени, за млади момичета, да, но за жени, преминали средата на живота, просто само баби и лели. Така че това беше една изключително интересна роля. Тя е от така нареченият групата на поддържащите роли, заедно с Весо Ранков, с Елени Дикидис. Които обаче са изключително важни за изграждането на цялата история. Не случайно се дават Оскари за поддържаща роля, защото поддържащите роли, те наистина поддържат разказа и дават шанс на главните герои да се развиват и да се експонират по възможно най-добрия начин. И това е мисията на тези роли. Така че моята героиня наистина е така написана от Яна, че тя е със съществена роля в драматургията. Тя се явява в такива ключови моменти, с които дава шанс да се разкрие главната героиня и разказа да се развива по-драматично и драматично. Така че смятам, че беше предизвикателство и беше ми интересно. Освен това, се оказах в компанията на много талантливи млади колеги. Много съм щастлива, че в българското кино има и в българското изкуство въобще има такива хора. Това е страхотна надежда и усещане, че нищо не е загубено. Яна, при създаването на тази история, когато ви дойде идеята за този разказ филмов, веднага ли се насочихте към към актьорите, които да се превъплатят в основните персонажи? Говоря за Неда Спасова, за Владимир Михайлов. Не, отначало, когато започнах да пиша историята, нямах конкретна визия за тоест не толкова визия, нямах конкретна идея кои да са актьорите. Аз точно тогава се бях върнала от Южна Корея и ми трябваше известно време, за да си упресня познанията за актьорския пейзаж в България. И постепенно с ходене на театър, гледане на кино, гледане на телевизия, се избистриха определени образи и срещнах междувременно и Боряна, срещнах междувременно и Елени и някакси тези срещи и лицата, които открих, те като парчета от една мозайка попаднаха дойдоха на мястото и в крайна сметка актьорския състав са точно тези хора, които трябваше да бъдат. А как те се срещнаха с своите герои? Трябваше ли им повече време да свикнат, да влязат в кожата на Владимир Михайлов и на Неда Спасова, да речем, като главни? Беше много интересно с Владо, защото когато му изпратих сценария и той ми се обади и каза: а ти откъде знаеш, че родителите ми са заболекари, какъвто е случая с баща му в филма? Откъде знаеш, че говоря френски? Откъде знаеш, че мога да рисувам? Неща, които също са ключови за персонажа му. Аз му казах: не знам. Не ги знаех. Когато създавах този образ, аз не ги знаех. Така че, както се казва, съдбата си знае работата. С Неда, въпреки че няма такива биографични връзки, тя е
толкова интуитивен и интелигентен човек и артист, че много, много бързо тя разбра каква е ролята на Ирина и заживя с нея. Просто и придаде толкова искреност и истинност в този образ, което аз никога не съм се съмнявала и затова без кастинг директно си я бях избрала. Да, нямаше кастинг тук в този филм. Да. Явно наистина е било някакъв съдбовен момент на среща между всички вас и в крайна сметка се случва, защото обичам лошото време. Една много лична история, така не много претенциозна сама по себе си и в същото време дълбока, така че да накара зрителите да я припознаят за себе си. Знаете ли хора, които са гледали филма, какво споделят? Че най-после, може би пейзажа на българското кино в последните години е такъв, че те казват, най-после имаме един филм с някакво положително послание, някакъв филм, в който няма мутри, в който няма опърпани крайни квартали, няма малцинства, които бедстват. Тоест, не отричаме, че всичко това съществува в нашия живот. Малко се позадавихме обаче от тази тематика в киното българско. Хората казват, окей, добре, но трябва да има и някакви други филми, някаква друга среда. В нашия живот има и едни други хора, които имат други проблеми, които мислят по различен начин. Защо никой не ги показва? Казвам, защото е по-трудно да показваш такива хора. Много по-лесно е да вземеш един по-краен случай с един абсолютно естествен ежедневен драматизъм на битието, отколкото да се вгледаш в човека, който на пръв поглед не ти прави с нищо впечатление, но да си дадеш сметка, че всеки човек носи някаква своя драма, някакъв свой размисъл, който е съществен за него. Нали? Така че в това отношение филма наистина е събитие и хората излизат точно с тази радост, че има среща с една друга среда, с други герои, с друга същност и се припознават в това и с една радост излизат от филма, след като са го гледали. Това е много впечатляващо и много отзиви има в тази посока. Между другото, Яна, вие идвате от южнокорейската киносреда. Те са майстори в изграждането на история. Какво взехте вие оттам като познание от вашето обучение? Относно драматургията, точно това съм попила. Тази многопластовост на образите. Никога един човек не е само добър или само лош. За всяко действие, което виждаме, има някаква история, която е интересно да открием. И заради това се постарах наистина да изградя образи, които, да, на пръв поглед те са щастливи, нищо не им липсва в живота, както са много от хората, ни се струват много от хората около нас, но всъщност има нещо по-дълбоко в душата им и ми се прииска да се разровя в това, какво им е на тези двама души в душите. Изключително много ви благодаря за днешното гостуване при нас, защото обичам лошото време. Яна Лекарска, автор, режисьор на филма, Боряна Пунчева в нова роля в киното, която със сигурност е изключително ценна и като опит, и като присъствие, и като напомняне, между другото, от филмите, в които вие сте участвали за звездното присъствие на киното в България. Благодаря ви отново. Вие бяхте с часът на избора и с мен Боряна Райчева. Ще се видим отново следващия вторник от 20 часа в ефира на телевизия Евроком.